Рождени, искам да ви честитя новата година. Бъдете здрави, защото здравето е най-големия късмет. А сега за мен е удоволствие да посрещне водещия на следно годишното шоу на Седемо светили Камен Воденичаро. Добро утро, уважаеми зрители на 7-8 ТВ. Знам, че сега ставате и няма какво да се лъжим. Звън нея. Представя ви първите ми гости тази вечер. Валери Божинов, грузинецът Шнока Изотзаде, група Молец и британската звезда Ед Ширън! Годината за него може да се обобщи и с изречението. Човек и добре да живее, накрая се връща на село. Той е един от най-коментираните български футболисти и някога. Играеше за Ювентус и Манчестър Сити, но днес носи екипа на аматьорския футболен клуб Костенец. За мен е чест да ви представя Божинката! Благодаря! Happy Christmas and Merry New Year на всички. Значи генерал Божи го поздравява.